Ето. Природна кухня. Майка, езеро и черно слънце. Слънцето черно. Ето. Хоп. Младеничката. Ето. Винци. Чакай. Чашка за винци. Втора чашка за винци. Чакай, тук ти. Хайде. На пари. Нищо ти на пари. На пари. Айде. Красотичка. Хубаво е, кой го е правил? Природосъобразна храна. Липинки, лийки, морска сол смляна, чаша от оникс, втора чаша от оникс, майка папа. И Майка папа. истинския свят на слънцето. Като се проверим, ще покажа какъв е истинския цвят на слънцето. Ето черно слънце.